Ако кажеш на български специално, ако кажеш клоун, това е нещо, което търпи пренебрежение. Отрицателна нотка. Почти, да. Нещо, което е съвсем грешно и неправилно. Дори не искам да анализирам откъде идва този привкус и така нататък. Ако кажеш комедиен артист, това определя вече една строга жанровост, която остава в границите на това, което значи той човек, който е представител на комедията и нищо друго. А комедиант съдържа по-широк обхват и аз затова предпочитам, тъй като сега съм изиграл много сериозни роли, а и имам и сериозни песни, и въобще имам доста сериозни неща и постъпки, и, позиции, които съм взимал през живота си, които имат по-сериозен характер и не искам да остава в това тясно разбиране на нещата, които се приемат специално в България по един установен елементарен начин. Там, дето поисках бях, взе колкото пожела. Днес питаш ме ти, аз не съм ли бил фалшив герой? Питахте как се ражда талант, в каква среда. Таланта във всяка една работа, свързана с творчество, е една част. Останалата част е работа, усилия, трупане на знания, четене, самоусъвършенстване, да го наречем. И една голяма част борба. Защото всеки един човек, който носи прогреса, е борбен и се опитва да се пребори с конюнктурата, с рамките, в които се опитват да го вкарат. Точно баща ми, ако тръгнем да говорим за него, защото това, което правите е за него, и мога да кажа, че той още от малък не е бил послушното дете, не е бил отличния ученик и не е бил подмазвача в класа. Следствие на което е, бунтарския му дух го е довел до там, че е изключван от училище. Баба ми и дядо ми са се видели в чудо. Дядо ми много често го е прибирал от градинката с китарата, където е пеел рок-н-рол, а е имал вечерен час и е трябвало да си е вкъщи с колана. Така че така се изгражда, според мене, човека, който движи света напред. Тези, които конюнктурните, конформистите, послушковците довеждат не само липсата на какъвто и да е прогрес, а създават блатото, в което, за съжаление, до голяма степен се намираме. Особено в областта на изкуството. Уорнер, помогни му да се ориентира в обстановката. Вижте какво, Ролан. Ако сега премълчите нещо, ще се наложи да го изплюете по-късно. Така че спестете ни въпросите и разкажете ясно и изчерпателно кой, кога и как. Ви е възложил задачата, чрез кого и с какви средства сте поддържали връзка, какви сведения сте предавали и така нататък. Вие не сте дете. И знаете отлично какви въпроси биха задали хора като нас на човек като вас. Баща ми след това има своите, благодарение на всичко това, което ви разказах до тук като характер, трудни моменти. Първо, него не го приемат веднага във Витис. Както той казваше,
в Витис, мисля, че в някои от разговорите с класа, че ако Чарли Чаплин беше кандидатствал в Витис, България можеха и да не го приемат. Така че да, не го приемат веднага. Той непрекъснато свири някакви музики, които по това време са забранени. Да не говориме в казиното, в Шумен. Казиното се казваше на един ресторант, който беше в Градската градина. Градската градина е близо до нашата къща, която имахме тогава в Шумен. И той много е ходил в това казино да свири вечер, след като е скъсан. И разбира се, те го карат да свири песни, да се пеят песни, тип Ален Мак, нали, ако може и да са на руски най-добре. И разбира се, в момента, в който няма проверяващи, той почва да свири рок-н-рол с приятелите, с които свират. Много пъти са наказвани, привиквани, забележки са им правени и така нататък. След което го приемат в Витис. В Витис, 4 години учейки, той завършва с, така да се каже, тройка по милост. Казват му, че не е за артист, че той просто не знае какво прави там в този институт. И понеже той пък и, нали, на всичкото отгоре не си мълчи, там на някакви събрания на Вузовския комитет, така нататък, прави някакви изказвания. Конкретно точно не помня за какво, но разбира се, така, против конюнктурата, която се вихри в този момент в института. И тогава има разпределение. Благодарение на това го изпращат в Смолян. Точно това е номера, че ние така обикновено или казваме сравнителни степени за някой, че е така. Що е така, аз не ми е ясно и много мразя това нещо. Някой е той е номер 1. Номерации слагаме, етикети слагаме. Да, класации, глупости, които не подлежат на нищо. И в същото време казваме за някой, че той е пак само че най-кофти, ние нямаме... то е нещо нормално. Аз съм работил роли, даже да не кажа, че в повечето случаи за пари, за да мога да живея по-добре и по-свободно и по-спокойно, защото парите за мен са това. И обратното. Там много пъти ми се е случило, там където вложа по-малко претенции, по-малко амбиции, да имате повече да има успех. повече успех. Я опитайте. Я вземи това. Вземи това. Абе, остави това ключове, стиги с това ключове. Благодаря. Аз специално за вас. Стига. Че то само ракияно време, бе. Колко Да, вземи. Дай остигам с това. Здравейше. Я опитайте от това жълто питие, догаря само. Дай насам. Който пие, не остарява, се успокоява, разветрява, млад си заминава. Смолян по това време е току-що социалистически обединени 3 села. Устово, Райково и кое беше третото, забравих. Има едно читалище, на което покрива му тече. Всичко е на полусамодейна основа и ужасен студ, което майка ми е потрисана, защото майка ми я канят във Варненския театър, когато завършва и тя казва, аз съм женена, може ли да дойде и мъжа ми с мене? Кой е мъжа ви? Тодор Колев? Не. Тогава Тодор Колев е студент, никому не известен. Така, но 100 на 100 има вече досие, ясно е, нали, за каква драка става въпрос. И пращайки го в Смолян и майка ми разправяше, викат, дадаха ни някакво жилище много след като трябвало да почнат репетиции, преди това спали по някакви ханове, бе, ужасни истории. И накрая им дават едно жилище, което е току-що панелен блок направен, току-що измазан, септември. И тя вика, ние почваме репетиции и там вика заваля сняг. И такъв студ, този блок, понеже е и току-що измазан, студ кучешки. Тя много мразеше студа. И решава, че ще
забременее, за да се спаси от разпределение. И срещу правилника на музея, щом живея, аз до смърт ще пея. Може малко да съм остарял, но пък до сега не съм мълчал. Младите не знаят, да не знаят, ала могат. Старите пък знаят, но не могат. И срещу правилника на музея, щом живея, аз до смърт ще пея. Може малко да съм остарял, може малко да съм остарял, но пък до сега не съм пълзял. Нямам флаг. Не ставай дръбнав, може и чершав. Дадо го на пералната. Ти само един ли имаш? Какво друго бяло имаш? Чаша мляко. Той се подиграл. 3 години нямаш право да напуснеш Смолян. Но те го напускат благодарение на това и се връщат в Шумен. В театъра в Шумен, където ги пускат, нали, така да се каже, поради това, че ще имат дете, че някой трябва да помага и така нататък. В случая маминка, моята баба, моя дядо. В Шумен баща ми почти нищо не играе. Нищо. Майка ми е по майчинство. Играе там някаква 1-2 роли, детски пиеси. Пак канят от Варна, пак не искат да вземат баща ми, пак си оставят Шумен по този случай. И всъщност 2 години баща ми няма почти никаква роля. После му дават една роля с 3 реплики на един милиционер, който трябва да влезе и да каже, примерно, излезте навън, така, нещо, някакво изречение. И той, понеже така се амбицира, нали, за това, че има все пак роля с реплики, хвърля се в гардеробната при шивачите и си прави костюма на милиционер, решава да го направи с малко по-къс панталона, с тиранти, което, нали, с бели чорапи, което за това време е потрес. И с какво ще майка ми вика, беше се докарал само като се появи на сцената. Първо имаше жестоки аплаузи. За 3 реплики, които каза, хората вика, щяха да покясат от смях в салона. На другия ден го вика партийния секретар. Наказание, че си е променил костюма, че един милиционер не може да буди смях, че един милиционер не може да изглежда така, че и го свалят и от тази роля. Много е приятно това, че Българско радио започва да прави едни такива непосредствени диалози с зрители, с артисти, с режисьори. Какви роли бихте желали да готвите? Ние, артистите, сме работници. Ние, артистите, сме страшно земни, страшно нормални хора и особено в театъра, в киното и в телевизията, в нашето общество и в радиото също, ние сме поставени на едни съвсем работнически такива условия. Ние работим това, което ни се предлага, в зависимост от това дали може да го изработим. И когато го изработим добре, ние викаме ура, сядаме тук в този клуб и се позволяваме да изпием една чаша вино с приятели. Наглед невинно занимание да се женят хората. Аз, например, когато бях в университета... Ти пък кога си бил в университет? Как? Я по-добре намери стотната двойка, че става ми за срам. Да пуснем някой да минат по 2 пъти? Това да не си посмял. Фалшификатор такъв. Сефте. В това време Коко Азарян завършва и отива в Пловдивския театър. И всъщност Коко ги спасява, така да се каже. Защото отивайки в Пловдив, решава да прави уесайска история, което е легендарно представление. Му трябват млади хора, естествено. Той е така, с доста младежка енергия спектакъл.
И той вика баща ми да играе, мисля, че Чино, лошия. След това той прави, Коко Азарян прави Лодка в гората. На Хайтов баща ми и Илка играят двете роли. Има даже в националната телевизия отказ заснет от това представление. И тогава всъщност той взима първа награда на национален преглед. Тогава имаше национален преглед на Българския театър. И на тези национални прегледи наистина се играеха всички български пиеси. Съвременни, стари, нови, всякакъв български. Награждаваха се текстови режисьори и така нататък. Беше и било е. Когато завърших, вече прекрати точно това. Но за да вземеш първа награда на такъв национален конкурс, това не е сегашните смешни награди. Бих казала, направо хумористични. Това е сериозна награда, която се взима след много обсъждания на много... Разбира се, има цензура. Не казвам. По време на социализма си имаше цензура. Те и затова правиха такива големи форуми. Но в същото време тези критици, които играеха ролята и на цензури, бяха научени да отсяват плявата от зърното. И наистина той взима първа награда, наред с майка ми вика, шехме да припаднем, нали? Защото награди взимаха само вика на такива народни артисти, заслужили артисти. И изведнъж някакъв, никой да го знае, от Пловдивския театър. Аз, когато направя нещо и в момента, в който го направя, значи след това то не съществува. Вече то просто не ме занимава. Мнозина сега, и като ме видят, и като ходя, и като пътувам, даже съвсем скоро има пак случай, не знаят колко ми е така тъпо и смешно, като ми говорят за старите ми филми, говорят реплики, знаят ги наизуст, така нататък. И казват, ама как, вие разбирате ли, ние знаем. Те обаче едно не могат да разберат, че това за мен е отдавна, вече не съществува. Това е нещо забравено. За мен съществува това, което стои пред. 150, момчета. Алкохол е от мен. Мадам, с 150 ние зареждаме колата, за да отидем до Шумако. За 150 ние можем само да ви повозим. Сори! Баща ми идва в Сълза и смях, майка ми остава в Пловдив. Малко след това Пловдивския театър има младежка трупа, където се отделят около 20 млади артиста, които създават и Пазарджишкия театър, който тогава го откриват. Откриват. Те са първите, които постъпват там. С тях отива и Коко Азарян, и Николай Поляков, друг голям български режисьор, все още жив, да е жив и здрав. И баща ми, оставайки в Сълза и смях, не знам точно колко години, може би 2, е прекарал в Сълза и смях. Става смяна на директора и както обикновено в България се получава, го уволняват дисциплинарно. Защото подкрепя предишния директор. Той отива в Пазарджик да се мотка, буквално, защото какво да прави? Си там при майка ми, тя се. И понеже имат една пиеса Двубой, която са правили преди това, пък не е излязла, поради това, че състава се възпротивява и казва, че е много кофти представление, не е за показване пред хора. Декора и всичко седи складиран в складовете. Директор е прекрасен човек, Васил Спасов. Всички в съсловието знаят колко беше готин и страхотен директор, наистина. Поканва баща ми, казва, Тодоре, така и така седиш тук, що не го довършиш като режисьор това представление? Ей, така ще го... И така, и те правят едно наистина много хубаво представление, което се изиграва 60 пъти само в града. Било е, да, така, фурор. Много смешно. Жоро Слона, Георги Божилов, на Катя Паскалева, мъжа й, първия й мъж, е
сценограф и костюми. Въобще, нали, имена, които сега така. Той тогава е бил млад, нали, но изключителен художник. И така, след това се прави песента, първата му песен като, така да речем, пробив, е за кафето, която започват да въртат много по радиа и навсякъде, предизвиква огромен интерес и оттам нататък той отива в театър София. Кафе еспресо ала турка, кафе за шеф, за мичитурка, кафе за всеки, за да не задреме, от скука през работно време. Кафе еспресо ала турка, кафе за шеф, за мичитурка, кафе за всеки, за да не задреме, от скука през работно време. Просто си спомням, че аз когато започвах, имаше хора, които скочиха. Когато се позволих да публично да запея, имаше хора, които скочиха и казаха, че какъв е той да пее и откъде на къде, той е артист, да си гледа работата, защото просто никой артист не беше го правил до тогава и едва ли не мислеха, че им вземам хляба. В театър София баща ми имаше много роли, имаше много така, как да кажа, биографията му сигурно е, ако тръгнем да прегледаме всички роли, които е направил, те са безброй. Но една от най-бележитите му роли беше на Топузов в Човекоядката, пиеса на Иван Радоев, режисьор Младен Киселов. Самата пиеса беше страхотна. Иван Радоев е един от изключителните ни поети и автори. Младен Киселов, страхотен режисьор, Бог да го прости, просто много умен и аналитичен човек, който така прави това представление, което беше легендарно. В него играеха много прекрасни артисти на театър София. Наред с баща ми, Таня Лолова, Илка Зафирова, Леда Тасева, Иван Григоров, Иван Андонов, Кирил Господинов. Ще забравя някой така. Не мога всички да ги изреда, но трупа, просто изключително. Тази награда, тази роля, освен че му донесе награди, хората го гледаха това представление 10 години подред. Изиграха се около 500 спектакъла. Това е много за един спектакъл, който в крайна сметка се играе в репертуарен театър. Нали? Това не е всяка вечер. Не мога го правиш на седмица по 2-3 пъти, защото има и други представления и така нататък. Говоря в годините. Хората го обожаваха. Салона беше винаги претъпкан. Не знам дали ви се е случвало, сигурно сте виждали така, като се видят кучета, леко се подушват и тръгват заедно. И нашата работа беше така, тя Веселка е тук, помня и знай, но ние се видяхме още преди много години в Пловдивския театър. Крикора Зарян беше събрал една палава група и господин Данилов беше тогава там. Млади бяхме, много хубави бяхме и когато дойдоха Веселка и Иван, вие не можете да се представите каква двойка бяха. Това беше страшно за гледане. Иван хубав, така, Веселка, вижте, тя и сега още е хубава. Тогава па беше и много млада, то красота така. И ме набедиха така, че съм бил много талантлив, много ме харесаха и така започна всичко. После ни назначиха в Сълза и смях заедно, после оттам се махнахме заедно в театър София, насякъде бяхме заедно.
даде ми някои стихове и песни ги направих, му отцапах и поезията. Той и Стефан ме даваше, и Недялко, така Борито Христов и него го отцапах малко. Той има белег на челото си и сяда винаги накрая. Дори когато е висок, самотният човек е малък. Събира билки или пък с теслицата на спомените дяла. Остане ли без работа и мъкне вехтото си одеяло. То като другите крещят или говорят за изкуство, самотният човек на масата лови мухите и ги пуска. Но ако пише стихове, той непременно ще остави една сълза в очите или дръскотина в паметта ви. Споредно с работата в театъра, той има, както знаеме, много песни създаде, много неща остави, много текстове за песни, които написа, много концерти, които бяха нещо като моноспектакли, както ги наричаме сега. Много записи, плочи, дискове, много филми зад гърба му и телевизионни предавания, както знаеме, така най-известните, как ще ги стигнем и така нататък. И всичко това успоредно с работата му в театъра. Сега, когато гледам назад, понеже се занимавам с тая професия по стечение на обстоятелствата, не мога да си представя откъде е намирал това време, как е могъл да свърши такова огромно количество работа и кога е спал. Аз не мога да си отговоря. Поради тая причина аз много рядко го виждах, защото всъщност те се разведоха с майка ми и баща ми, когато аз бях на 8 години, 7-8 години и от тогава той ме взимаше събота и неделя, но това да ме вземе събота и неделя, това не значи, че ние се виждаме. Той отива, оставяме в къщи си и излиза. И почва. И това са записи. Не знам как го е свършил и кога. Театъра беше така възможно човек да живее, да се посвети на него по-рано. Сега е невъзможно. Аз даже в интерес на истината мога да кажа, че аз с огромно очудване, когато отидах в Канада, разбрах, че почти няма артист, който да се прехранва от това и че всеки работи нещо и друго. С изключение на много големите звезди и с изключение на единствения държавен театър, който е там, така наречения Шекспиров театър там. Но то е нещо като, как да кажа, като така, една презентативна функция на един институт и това е толкова. И затова, като се върнах, аз, между другото, в интересно така на истината, аз споделих и с Албена, че както вървят нещата, съм сериозно обезпокоен от така, точно този ход на икономиката, на всичко, което ни обкръжава. Недоимъка, казано направо, и даже после ми беше около 2-3 седмици много неудобно, че не говорих такива неща, че тя трябва да се замисли за живота в един по-прагматичен план. Резултатите, така както са направени опитите, на пръв поглед са реални. Но това е плод на комбинативно, бих казал, талантливо плагиатство. И в крайна сметка всичко това е абсурд. И почитаемата аудитория, това е мой първи братовчет. Магазинер. Науката му е хоби. Иване, тук не е място на шеги. В момента, в който, примерно, започваше да снима, преди това имаха много дълги разговори с режисьорите, с които е снимал, защото Двойника и
Господин за един ден са Николай Волев, но Двойника е дебют на Николай Волев. Значи, така, за да направи такъв дебют, освен че беше талантлив човек, Бог да го прости, 100 на 100 са изградили концепцията за това какво ще разкажат заедно с баща ми, защото тази роля не е лесна. Скъпи жертви, Нашата партия най-решителни мерки! Пътищата, данъци, паметниците, министрите, Той беше много, много. Като ви казвам, това не е така нещо да парадирам или да правим. Не бих го казал, ако не беше така. Не съм такъв лъжец чак. Много скромен човек. Много човек, който първо смяташе, че да се признаеш при живе е проява на лош вкус и загуба на време и тотално спихване на всякакъв талант и всичко, което имаш. Защото това те унищожава. Да се признаеш. На базата на какво? Напротив, той даже ми е казвал, стига глупости, тук от тия всичките де живеят на тая географска ширина, колко говорят правилен български, че да разберат, че ти да се признаеш. Да, е такъв много земен, много реалист и много добре си даваш сметка за това. Сега, даже си мисля, че ако той ни гледа от някъде, всички тези интервюта, в които мене непрекъснато ме канят и разговори и така нататък за баща ми, всичките тези дитирамби за него, паметници, щеше да е покясал от смях. Щеше да казвам, какво ви става? Вие нормални ли сте въобще? Не беше такъв, не. В никакъв случай. Просто няма как неговия малък човек да не произлиза от него, нали? Пътят е извървян и аз нямам нужда, никога не съм изстрадал от болни амбиции и в този смисъл не съм имал нужда да си правя равносметки, какво съм успял да направя, но мисля, че така каквото съм могъл, съм го направил и изглежда, че така е трябвало. Не съжалявам за нищо и мисля, че колкото някой би му се сторил твърде малко това, което съм направил, но това е положението на тая географска ширина, на това място, с моите възможности, значи това съм могъл да направя. Не си е давал сметка, аз обаче, поглеждайки назад, си давам сметка, че той беше наистина огромен талант, много талантлив, много работлив и остави много след себе си. Никога не си е давал сметка за това. Никога. Но аз сега, живейки в това време, си давам сметка, че много от големите ни артисти оставиха много добро наследство, което, за съжаление, опасявам се да не погубим, да не изтрием, да не променим, да не унищожим, защото след тях, на тяхно място, не се родиха други. Не знам защо. Огромна празнина. Не говоря само за баща ми. Много големи артисти имаше. Сред тях не мога да не кажа Калоянчев, Стоянка, Татяна Лолова. Те са много. Ние си мислиме, че няма така празно пространство, в крайна сметка един си отива, друг идва, няма незаменими хора. Не, оказа се, че има незаменими хора.
Като погледна назад, да, те са незаменими. Баща ми беше незаменим. Няма друг, който да може да се премери с него, дори като работоспособност. Не мога да си представя някой въобще да се съизмерва с него, и това е съвсем друг въпрос. Така че да, много липсват и е хубаво паметта за тях да се пази, въпреки че на какво може да ни? Мен, ако нещо ми е така болно, ако мога така да употребя тази дума, ми е болно заради това, че таланта идва за малко на този свят и си отива. Много е тъжно, че както е сега у нас, помощ от никъде. Не помощ в материален смисъл, а просто условие, помощ в този смисъл да вегетира. Защото едно цвете най-лесно е да го стъпчеш. Колкото и да звучи така наивно, поетично и романтично, но в крайна сметка е така. Поне аз в живота си много се радвам, че успях да се оттъркам в доста талантливи хора, да се докосна до изкуството им. Имах много добри приятели и възможности в тая насока да видя интересни хора и винаги съм се смятал, че тази държава не заслужава тия хора, които има. Политици и таланти, и кръци, и музиканти, а наоколо вода. Гледаш да не те затрият, мъртвите вода не пият, а течи си Дунаван. Живеехме си така, точно, нали? Живеехме си така. Нещо се ти забраняват, нещо се те получават, а течи си Дунаван. Всеки талантлив човек в България е поставен на дръвника, очаквайки да му отскат главата. Това мога да кажа за тази държавичка и място, на което живеем. Това се случи с Коко. Това се е случвало нееднократно с баща ми. Той обаче беше упорит и изникваше от друго място. Нали, ти го уволняваш от театъра, той тук прави песен, ти махаш песента, той тук прави филм, така. Както той казваше, някакси мен от време на време ме изтървават така, нали? Не могат тотално да го контролират. Докато с Коко се отнесоха безчовечно. Отвратително. От Витис Коко Азарян беше изгонен от колегите си, от академичен съвет. То там няма друг кой да те изгони, защото не е театър, няма артисти. Колкото и студентите да протестирахме, аз бях отдавна завършила, но всичките класове, колкото и интервюта да давахме, колкото и да говорихме, че това е буквално престъпление, което се извършва, никой не ни чу. Коко си отиде омерзен от това. Баща ми си отиде омерзен от това, което направиха с Коко, от това, което са правили с него, от всичките цензури, глупости, комунисти, посткомунисти до ден днешен, за да може дъщеря му, липсва ми много, защото ако той беше жив сега, сигурно щях да имам незаменими съвети, които да ми е дал. За да може сега аз да видя как унищожават по същия начин Народния театър, няколко артисти и един много голям български режисьор, Александър Морфов. Аз мисля, че душата, така или иначе, това изглежда и предназначението. Той иначе за какво ти тази душа, ако не страда и ако не боли, тя ще окаже, че е някаква безчувствена душа и си някакъв огромен катил, някакъв безчувствен тип, или пък не дай Боже, не дай пък Боже да е нечувствителна жена. То тогава е страшно.
Така че женска или мъжка, душата е това предназначението, да е чувствителна, да я боли, да може да е пълна с радост, примерно, и така нататък. Въобще това е предназначението да вибрира, да е жива. Иначе няма смисъл. Ах, Виолета, Виолета, защо си вечно тъжна, ти кажи ми, пак те моля, и кажи ми ти здраве. Палачи дете, бащата ти е невиден, сега финала, внимавай, финала. Значи той почина 13-та. Боже, глупости. Да, 13-та година. Чакай, че малко да не объркам. Преди 13 години вече. Имаше моменти, в които ми се обаждал и ми казва: абе ти гледа ли примерно нещо, което викам: не, веднага си го върни. Аз не мога да повярвам. И той беше потресен от някои неща. Аз затова ми липсва най-много. Защото сега ще да се... Така, той така, като се потресе, ставаше много смешен. Той правеше едни страшни монолози, които аз просто обожавах да ги слушам. 100% съм, че щеше да има много сериозни коментари. Много сериозни. Аз не мога да повярвам, защото сега гледам някой път излизат някакви негови стари интервюта. Ама това, когато той ги е давал ти интервю, то направо цвете, бе. Единствената кауза, това е, ако мога по някакъв начин, обаче не ми се вярва да мога и дори да подкрепям цяло такова общество или кръг от хора, борба с простащината. Аз открих на моята възраст, че всъщност това е, което ни пречи. Сега е страшно. Страшно. Наистина, така, думите на Кристиян Таков отекват за некадърието. За това, че най-големите некадърници, те ни управляват. Те най-големите некадърници ги слагат на места ключови. Те най-големия некадърник слагаш и му даваш награда за мениджър на годината, на директора на Народния театър, който театър е с най-огромния минус в историята на българските театъри. 9 милиона вътре. И ти му даваш награда. Кой да вярва на тия награди? Кой? Затова ми липсва. Защото голям смях падаш. И просто сме се напикавали от смях на такива глупости. Но, за съжаление, Господ го прибра по-рано, отколкото и аз очаквах. Той беше на 73. Мисля, че можеше още малко да поживее. От друга страна казваше, човек винаги трябва да знае кога да си тръгне. Не може да станеш на 100 години и да продължаваш да пееш. Или, както се казва, или даже и аз самия съм казвал, когато съм виждал такива случаи, че няма нужда. Нямаше нужда. Не сте прав, защото дори да вземем един от вашите любимци, Рей Чарлз, той остана на сцената до края на живота си. Дори записа този дуетен албум, който се оказа. Да, това е верно. Става въпрос за гении. Тук става въпрос за гении, защото в същото време пък аз така случайно съм гледал един концерт на Франк Синатра, когато аз също безкрайно много ценя и величая, който си казах, че нямаше нужда. И има сега други неща. После младите напират да са живи и здрави. Има място за всички, както казват. Не, няма за всички място. Не. Никога музикалната не е имало, сцена? Не. Никога не е имало място. И даже това са болезнени неща, особено за някои по-амбициозни хора.
Дефицит на радост за населението. Да е верно, другар капитан. Ти защо караш държавна кола с книжка за любител-шофьор? За услуга, другар капитан, на ТПК-то. Понеже Митко се разболя. Трите имена? Митко... Не му го знам второто. Лошо? Лошо. Лошо, другарио. Седларов. По-късно, когато си станахме по-близки с него, когато той споделяше неща с мен, аз с него, осъзнах, че как да кажа, тази негова работоспособност, тази негова борбеност и не на последно място, той беше много умен човек, както и Коко. Оставиха наистина след себе си неща, които, ако може да се получим от тях, ще е добре. Уважаеми дами и господа, Тодор Колев! Но моите стъпки стоят по пясъка и чувам още море под себе си. Танцувам с тебе, не свършва празника и аз оставам и си оставам. Такъв оставам, твърде късно е за друго, фалшив герой. Фалшив герой.